Промени в платения отпуск се предлагат в измененията на наредбата за работното време. Предвижда се служителите в социалните услуги да имат право на удължен платен годишен отпуск. Отделно, след навършването на 6-тия месец на бебето, с съгласието на майката, остатъкът от отпуската, нейната, може да се използва от бабата или дядото. Повече по темата ще говорим сега с адвоката Николай Стоянов. Добро утро. Добро утро. Да започнем от там, откъдето завършихме, с това кой може да ползва отпуска по майчинство. Сега знаем, тя е 2 години по желание на майката, но мога ли или самият родител може ли да я предостави на някой друг? На бабата, на дядото? Да. Това е възможно съгласно сега действащия кодекс на труда. След 6-тия месец след раждането, майката по нейно желание може да прехвърли ползването на отпуска до навършване на 1 годинка, както на бащата, така и на някой от родителите на майката или бащата. Това всъщност е нова промяна, която от януари 2023 всъщност конкретизира това право на майката да прехвърли ползването на този отпуск, както на бащата, така и на някой от родителите. Но само до първата годинка ли може да се прехвърли, понеже майката има право на 2 години? Продължаваме. Да, след ползването на отпуска за гледане на дете до 1 годинка, до навършване на 1 годинка, майката може да ползва отпуска за гледане на дете до навършване на 2 години, като този отпуск също може да бъде прехвърлен по желание на майката на бащата или на някой от техните родители. И тук е много важно да обясним как се случва това прехвърляне на тази отпуска, по какъв начин се уведомяват, да кажем, работодателите на въпросната жена, че тя иска да прехвърли отпуската си или на бащата, или на бабата или дядото. Това е технически способ, който е регламентиран в наредбата за работното време, почивките и отпуските. Попълва се тъй нареченото приложение номер 8 от страна на майката и на бащата, респективно, или родителя, който иска да ползва този отпуск. Подава се това приложение при работодателя и той няма право да откаже, забележете, ползването на този отпуск от страна на бащата или някой от родителите на майката или на бащата. Ако работодателя откаже ползването на този отпуск, то трябва да е обосновано. Тоест има хипотези, в които не може да се ползва този отпуск. Това е да ни дава Господ смърт на детето или други причини, при които детето е настанено на пълна държавна издръжка, отнети са родителски права, но когато имаме такава хипотеза, работодателя следва да уведоми защо дадения работник или служител не може да ползва този отпуск, но това, нека да подчертаем, трябва да съществуват обективни причини за отказ на работодателя от ползването. Иначе решението е на майката, на кого да предостави остатъка от отпуска. И само да допълня, във всеки един момент майката може да оттегли това решение и да ползва както отпуската след 6-тия месец на детето, така и отпуската. Да продължи да си ползва този отпуск. Точно така, едностранно може да поиска да продължи да ползва този отпуск. Това е нейно право. Ако работодателят откаже, както казахте, по някакви обективни според него причини, може да се заведе някакво дело. Примерно бабата или дядото да кажат, ние искаме да гледаме детето, майката е съгласна и бабата, ако е назначена в някакво предприятие, да каже, вие нямате право да ми откажете тази отпуска, въпреки че съм на възраст. Разбира се, трудово-правни спорове има и ще има, ако работодателя посочи обективна причина, която пък респективно майката, бащата или техните родители не са съгласни с нея, винаги може да се подаде както жалба до инспекция по труда, така и жалба до Националния осигурителен институт или евентуално да се предизвика трудово-правен спор. Има такива случаи, макар че са рядкост. Кой закон точно регламентира тези правомощия, тези фиксирани дни? Защото ако някой иска да си потърси правата, към кого трябва да се обърне, освен към адвокатите? Към коя институция? Министерството на социалното министерство? Да, вижте, трудовото правоотношение, аз и на лекциите, които водя, обичам да казвам, има 4 стадия на развитие. Възникване, изпълнение, изменение и прекратяване. Когато говорим за изпълнението на трудовото правоотношение, тук до голяма степен върховните съдилища, както на ВКС, така и Върховен административен съд, предоставят правомощията на контролния държавен орган, а това е именно инспекцията по труда, към която съответно следва да се обърне съответния работник или служител. Дали е майка, дали е баща, дали е някой от техните родители, които искат да ползват този отпуск. И тук, наред с трудовите права, нека да кажем, че имаме и съчетаване на осигурителни права, така че
че за заплащането на този отпуск и за документите, за получаването на документите, всъщност правомощия има и Националния осигурителен институт, които също извършват проверки в тази насока. Сега това, което виждаме в тази наредба, промените, които се правят в тази наредба за отпуските, е, че служителите в социалните услуги ще имат повече отпуск. Това и изобщо от правна гледна точка справедливо ли е? Предвижда се едни 36 дни платен годишен отпуск. Това, което искам да ви кажа е, че реално нямаме промяна в размера на отпуска, а прецизиране на наредбата за работното време, почивките и отпуските в тези разпоредби, които дават правомощие на педагозите, които предоставят социални услуги, както и на специалистите, които предоставят социални услуги, да ползват тези отпуски. Прецизирането идва от гледна точка на приетия закон за социалните услуги и наредбата за качеството на предоставяне на социални услуги. Тук дали е справедливо, аз винаги съм казвал, че когато нещо се дава в повече на работник или служител от това, което е записано в кодекса като минимум, винаги трябва да се приветства и това е нещо добро за самите работници и служители, защото по стечение на обстоятелството тази година водих много лекции точно на социални услуги и това, което е като наболял проблем в тях е именно липсата на кадри. А за качеството на социалните услуги и качеството на предоставяне на услуга на тези потребители, които са най-уязвимите членове на нашето общество, са необходими специалисти, които все повече и повече липсват. Може ли обаче в една социална услуга или в един детски дом да кажат на работещите, ще получаваш 30 дни, не 36, а неговите колеги в съседния да казват, вие пък ще получавате 36 и така да се получава едно такова разминаване, всеки сам да определя колко дни да даде? Такава правна възможност няма. След като законодателите, респективно в наредбата, са посочени 36 дни за педагози, 26 дни за специалисти в посочените социални услуги, работодателят няма право на избор дали може да даде по-малко. Може да даде тези дни, може да даде и повече, но в никакъв случай по-малко. Като си говорим за допълнителните отпуски, които се дават за тези допълнителни дни, трябва ли да се дава допълнителен отпуск за натрупан стаж? Такъв отпуск може да се даде единствено и само ако е договорено между страните по трудово правоотношение или ако е предвидено в колективен трудов договор, но по закон по-скоро няма такова задължение от страна на работодателя. Вие знаете, че колективните трудови договори надграждат правата на работниците и служителите там, където те са сключени. Вървим към финала на нашия разговор и понеже много често се дискутира темата за това неноминирано работно време, сега знаете, едни хора работят от вкъщи, а други работят през нощта и им казват, ще получите повече дни отпуска, на други казват, няма значение, че работите събота, неделя на празници, пак ще си получавате минималните 20 дни платен годишен отпуск. Къде е границата и как трябва да бъде разписано в договора, който подписваме с работодателя? Има ли към кого да се обърнем? В тази хипотеза, за която вие говорите, и може би ще е интересно за вашите зрители, е работа при ненормирано работно време, което всъщност задължава работника или служителя, когато има да довърши определена работа, да остане след работното си време. Разбира се, не повече от обща продължителност от 12 часа на работната смяна. Това време не се заплаща. То не е извънреден труд, а се компенсира с платен годишен отпуск не повече, т.е. не по-малко, от 5 работни дни на година. Разбира се, ако работодателят не предоставя този отпуск, това си е нарушение, с което може да се сигнализира инспекцията по труда, да се дадат предписания и работодателя да предостави това право на работника или служителя. Но само да допълним още нещо. Когато говорим за ненормирано работно време, работата на официални празници, събота и неделя или по-скоро да кажем в почивни дни, защото може да е по друг ред, това са дни, които са почивни за съответния работник или служител. Работа се заплаща като извънреден труд, респективно като работа през почивни дни. Благодарим ви, адвокат Стоянов, за тези разяснения. Надяваме се, че сме били максимално полезни на нашите зрители, за да разберат какви ще бъдат промените в тази наредба и какви отпуски ще се дават съответно на служителите.